Уважаеми колеги и приятели, които откликнахте на поканата ми за тази среща. Това, което искам да кажа извън баналните думи, че тези хора са имали нещо, което липсва на много мъже. Имали са кураж. Този човек, Лудвиг Ерхард, който е наричал Дебелия, Дядике на немски, човека с пурата, е бил човек, който имал граждански кураж. Не случайно те са отласнали една затънала в мизерия и в вина държава и са й дали някаква перспектива за развитие. Това е човека, който е правил политика през идеи. През идеи. Всъщност, концепцията е идейна концепция, която дълбоко в себе си има духовно основание, етически основание, разбиране за човека, как да създадем общество, на което позволява на всеки един да изживява щастието и да живее по начин, който е свободен. Без да бъдат колективисти и без да бъдат крайни либерали. И очудващо един скромен човек. В политиката да си скромен е нещо като да имаш стигма, да си белязан. В България вие бихте ли си представили скромен човек в политиката? Той ще е като някакъв безсилен, презиран и усмиван човек. Ето един скромен човек, който е постигнал успех, знаейки какво означава отдаденост. Отдаденост на кауза, отдаденост на идеи. И всъщност желанието да направим тази конференция, предполагам, че това е единствената в Европа конференция, която се посвещава на 35 години от смъртта на един, може би най-големия реформатор на миналия век е, именно в тази посока. Това са били хора, които са се съмнявали дали след 12 години нацизъм са останали хуманистични останки на мислене. Дали всичко е било претопено от тази чудовищна машина на национал-социализма. Ние живеем в същото време. Всъщност 20 години ни лашкат в най-различни мисловни схеми, за да ни пробутват легендата за някакъв преход. Те са нямали преход. 1949 година Християн-демократическия съюз поема властта в Германия, като преди това една година по-рано са въвели принципите на социалното пазарно стопанство. И те са ги въвели пряко една мощна съпротива на всички, които са искали да се живее колективно, да се отнема от достоинството на човека, да се отнема от неговата свобода. Посланието благоденствие за всички, което на български би трябвало правилно се преведе благосъстояние за всички, е всъщност изискването да се изскочи от капана на бедността, на мизерията, да се стигне до някакво благосъстояние, но като се знае, че това не е първичната цел на човешкия живот. И от тази гледна точка всъщност е смисъл ние да правим събиране на хора, тъй като в България, пък и почти в цяла Източна Европа, няма нито школа, няма нито учене. Тук сред нас е господин доцент Атанас Узунов, може би единственият учен в България в Източния блок, който споделя тази концепция. Опитва се заедно с нас да създадем една школа или по-скоро общност от хора, които няма да се плашат от презрение, от смях, тъй като тези концепции са били приемани със смях. Когато излага концепцията си през немския парламент Бундестага, в протоколите пише смях вляво. Те винаги са се смеяли. Това е, така да се каже, техният щит срещу всичко, което нарушава тяхната власт, доминираща власт. И всъщност тази група от хора, представлявана от учения политика Лудвиг Ерхард, е направила точно това нещо. От заличеното достоинство, което един тоталитарен строй е състворил, те са дали сила на човека да разшири свободата си. Разбирали се, че конкурентният ред е този ред, който не дава голям произвол, отнема от власт на доминиращите групи. И същевременно те са знаели, че човек не може да бъде щастлив, не може да бъде доволен, ако хората около него също не са в някаква стойност независими, достойни и самостоятелни хора. Всъщност това е голямото послание на Лудвиг Ерхард. Благоденствие за всички означава кураж. Държавите като нас, които са в една изнемогат доста дълги години, да имат куража да правят политика и да правят обществен ангажимент през идеи. А за самите идеи, ние днес сме преценили конференцията да я правим последния начин. Но отначало да видим ценностните, идейни и духовни основания на концепцията, а във втората част да се сблъскаме с аспектите, така да се каже, на настоящето, на
липсващото чувство за солидарност, на едно криво разбрано чувство за свобода, на възможността една такава концепция да хвърли възможност да се мисли по някакъв друг вариант, извън колективистичното разбиране за човека и обществото, извън крайното либерално, което казва човек трябва да бъде егоист, т.е. бъди егоист, това е посланието, което се харесва от голяма част от младите хора, но това е едно послание, което води на никъде. Но нека да знаем, че преди всичко, като всяка една човешка дейност, се иска кураж. Лудвиг Ерхард всъщност е човека, който имал граждански кураж. Първата стачка, която му правят непосредствено, след като там са направили парична реформа, валутна реформа, са очаквали, че той ще падне. Като са мислили, че той е човек с меки черти, той е протестант, бащата е католик, майката е протестантка. В смисъл, те са мислили, че така леко ще го преодолеят. Напротив, това са били хора, които са правили политика през идеи и дълги десетилетия, работейки върху тези идеи и виждайки, че нито класовата борба, нито крайното либералистично мислене, което създава голямо неравновесие. И те създали един строй, не като трети път, но нещо по-различно, над всички тия разбирания, строй, в който човек наистина може да се чувства достоен и да изразява личността си и през другите, не само през себе си.